помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Значи контролата е нормална за този период на годината. Не става кой знае какъв добър матч. Мисля, че и двата отбора са в началото на подготовката. Те първо ще навлизат във форма отборите. Като за този период е горе-долу добре. Има още какво се желая, но затова си има треньори. Ние като фенове искаме съответно отбора да играе по-добре, да вкара повече голове, да побеждава. Надяваме, че второто по време ще има голове. И сега ще ги видим едно отборение, които току-що влезат в игра за Ферович и Митев. Мисля, че са добри футболисти, доказани футболисти. Може би ще паснат нашия отбор. Но мога да кажа, това е първото това, което наблюдаваме. Сега отбор беше във Варна, не сме били там. Но се надяваме тази година да е по-успешна и имаме високи цели, поне доколкото декорира Косто. Може би се гони спечелване на купата, да запазим второто място в тази група, което ще е един определен голям успех за Локомотив. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.